И здравейте на всички, аз съм Роксор БГ и мисля да направя като за начален клип на игрите, които ще снимам. Няма да ви казвам кои са, просто исках да ви кажа, нали, това ще е като малка изненада, просто исках да ви кажа, че ще се вършам много да правя видеа. Надявам се да ме гледате, да събирам повече сабскрайбера. И да, това общо взето. Това исках да ви кажа, като за първи клип, надявам се да ви допадне, да разберете какво ще правя. Искам, ако може, не че се налага, да споделите клипа на други хора, на ваши приятели, да сабскрайбните. И сега знам, че всички ще кажат, това е първи клип, няма да направим с един клип да ни хареса, да можем да пратим на всички приятели. Ще искам да видим още или какво си, ще изчакате, да, ще видите още клипове. Ще правя още много клипове, няма да изостана тази страница. Бях я занимарил малко, за около месец не бях снимал, изтърках видеята и останах с някои там от видеята, не знам, с едно или даже не помня вече, само в компютъра, а в канала нямам нито едно. Всичко съм настрил, надявам се сега като почна да имам повече гледания, повече сабскрайбера. И да, надявам се ви подпомогна това видео за направата на моя нов канал. И да ме гледате по-често, да споделяте и да се абонирате за моят YouTube канал. Благодаря предварително и чао!